А сега поглед към Държавна опера Пловдив, която с ново предизвикателство към почитателите на оперното изкуство. Един нов проект, озаглавен е Музика за маници и може би сами се досещате, че е насочен за най-малките. Здравейте, казвам на Албена Бянтова от Държавна опера Пловдив и на Снежана Илинова. Здравейте. Здравейте. Разкажете ни повече за този интересен проект. Нов проект за Държавната опера. Да. Музика за маници представляват активни музикални занимания за дечица в яслена възраст, като те са съвместно с техните родители или някой друг близък, който ще ги доведе на заниманието. Представлява самото занимание редуване на различни музикални дейности, изцяло под игрова форма. Всичко е подчинено на стремежа към поддържание в тази възраст на децата и тяхната изключителна подвижност. Така по един приятен начин децата се докосват до света на музиката, слушаме класическа музика, пеем песни, свирим с детски музикални инструменти, имитираме различни движения, различни звуци. Как се стигне всъщност до този проект? Кое ви провокира? То действително е доказано, че още дори по време на бременност казват, че е хубаво майката да слуша определен тип музика и това влияе на плода. Това ли ви провокира? Кое ви провокира? Провокира ни големият интерес на родителите, които започнаха да водят децата си в стаята на госпожа опера, която е предназначена за деца от 4 до 7-8 годишна възраст. В тази стая започнаха да водят все повече малки деца, под 3 години, понякога току-що проходили, което идва да ни каже, че явно има нужда от някакъв подобен проект, който да обхване най-малките почитатели, бъдещи почитатели на класическата музика. Къде ще се проведат заниманията? Отново в стаята на госпожа опера в Градски дом на културата на 4-ти етаж. Някакъв ден, час, съобразен ли е с родители или просто... Съобразен е с дневния режим на повечето деца. Избрахме 10 часа преди обяд като време, в което се предполага, че децата са се наспали, закусили и е време за бодърстване и за игра. Реално Държавна опера Пловдив продължава една традиция от миналата година да възпитава по някакъв начин децата в оперното изкуство. Всички останали проекти, свързани с операта и представянето и пред децата, ще продължат ли тази година? Да, ние имаме амбиция да достигнем до колкото се може повече деца на различна възраст. И затова имаме различни проекти за различните възрастови групи. Един от тях е стаята на госпожа опера, която продължава. Там ние всеки път под формата на игра, заедно с госпожа опера, се срещаме с някой гост, който показва музикален инструмент или някаква част от дейността на операта, например, как се правят декори, балет, най-различни интересни дейности, които децата изключително много се забавляват, докато се запознават с тях. Друг проект, който от миналата година върви, това е участието ни в Фортисимов клас, съвместно с фондация Триола Квинтола от София. Ние в 5 пловдивски училища показваме на децата музикалните инструменти в часовете на децата от 4-ти клас. И точно сега, на 15 април, предстоят 2 концерта на Фортисимов клас. Единият сутринта е предназначен за тези деца, които са обхванати от програмата, а за първи път в 18 часа даваме възможност на родителите да доведат децата си на подобен концерт, без това да е свързано с участие в програмата, така че каня всички желаещи да заповядат. Кога казахте? На 14? На 15 април от 18 часа в концертна зала. Много забавен концерт с водещ Ани Цолова, с участието на много интересни музиканти. Всичко е показано по възможно най-забавен начин на децата. Запознаване с класическата музика. Има ли интерес от децата да се запознаят с тази музика? Какво ви прави впечатление? Децата реагират изключително спонтанно. Или им е интересно? Интересно им е, но трябва наистина да е много добре подбрано това, което ще им се пусне. Трябва да е нещо по-достъпно до тях. Много рядко има съвсем не музикални деца. Повечето деца са музикални и тази музикалност трябва да се търси от ранна възраст, да се развива с подходящи песни, с подходяща симфонична музика за слушане. Тя става за тях ежедневие. Но при срещата с госпожа операта, от какво най-много се вълнуват? Какво най-много питат?
Те са много развълнувани с това да се срещнат с самата госпожа опера, която е много ефектен образ. Да, тя е била наш гост в студиото, действително е много атрактивна. Много я обичат и част от тях идват редовно на заниманията. Очакват, даже родители ни споделят, че с нетърпение очакват да дойде дена, в който ще се срещнат с госпожа опера. Но за тях най-забавно и интересно е възможността да докоснат някакъв инструмент музикален, който някои от тях са виждали, но повечето никога не са виждали на живо. Ние даваме тази възможност, даже в предишното занятие имахме среща с контрабаса и всички успяха да произведат някакъв звук с контрабаса. Децата са много любознателни и изобщо ние сме виновни по някакъв начин, че има загубени поколения, които нямат достъп до класическа музика. Не са имали в подходяща възраст достъп до тази сега покрай малките деца може пък родителите да си върнат това усещане за оперното изкуство, ако са го загубили по пътя към израстването. Благодаря ви за този разговор. Успех ви пожелавам на проекта.